Днес ще се потопим в бъдещето на употребата на канабис и ще разгледаме двубоя между елегантния HHC вейп и класическия джойнт. Вейповете щурмуват сцената със своята високотехнологична привлекателност, предлагайки удобен и чист начин за наслаждаване на канабиса. Без да е необходимо да свивате или да се занимавате с пепел, изпаренията са дискретни и ароматни, като дават на потребителите персонализирано усещане, за което всички говорят. От друга страна, не можем да забравим вечното изкуство на свиването на джойнт. Това е ритуално и сурово преживяване, в което се кълнат много любители на канабиса. Джойнтите осигуряват пълен спектър на изживяване, като THC заема централно място и доставя класическото опиянение, което всички познаваме и обичаме. И така, кой път ще изберете? Ще прегърнете ли авангардното хладнокръвие на HHC вейпинг, или ще се придържате към новаторската традиция на джойнта? Всеки метод има своя сцена, своите почитатели и своето уникално място в културата на канабиса. Присъединете се към нас, за да разкрием бъдещето на употребата на канабис и да проучим този вълнуващ избор. Това е нещо повече от решение, това е начин на живот. Нека запалим разговора и да открием най-добрия начин да се наслаждаваме на канабиса, само с еуфория.